Правен от художника Христо Гочев, който много от вас познават. Аз благотворя този дизайнер, оформител на книги, Христо Гочев, да ти краси бюрото и да ти напомня, когато пишеш, че отговорността ти към тези хора, които обичат поезия, е беторно по-голяма след тази награда. Уважаеми приятели на поезията, сега чакам вие да кажете, имате ли предложение и ако имате, по съвест казвам, не по приятелски, го съобщете. Ако нямате, не е късно, аз ще седна там да пина едно виски. Не е късно и писменно да го дадете. Аз искрено ви благодаря. Покланям ви се, че без вас не може да има тази награда. Весели празници, служете поезията на масата си. Кажете на любимата си, примерно, един мой любим стих на Сашо Геров. Ти имаш усни като капка и бяла лебедова шия. Аз приближавам, свалям шапка и почвам капката да пия. Хубава вечер!